Както може да видите, хора, днескашния епизод ще направим една лайф атака и ще ви покажа две предишни атаки, които направих преди малко и смятам, че са доста успешни атаки. Да, може да видите, че пуснах се апгрейдва това. Това още 2 часа му трябват. И най-важното, пуснах дар бараката и най-скоро, т.е. след 5 дена, 6 дена, горе-долу, ще имаме такива валкири. Това е доста яко, защото те са доста силна единица, поне според мен. Така ми изглеждат, смисъл, силни са. Другото, което мога да видите, поапгрейдвах доста стената и почти цялата е левел 6. Това е хубаво. Да. Сега ще направим една атака. То ще може да го атакуваме, хора. Що па да не може? Добре. Така си пея някакви глупоса. Така слагам така. Да вземе на Лалахо да дойде. Така. Слагаме тук така отварата за живота. Слагаме това тук да захранва оборотите. Както може да видите, атаката отива на добре, според мен. Ще биеме. Да. Като гледам, значи този пич много тъпо си е направил града. Просто хода, обикалям си коридорчетата на стената и си руша всичко по пътя. Мисъл, не е изобщо трудно да се предземе такъв град. Това не трябва да правите тази грешка да си построявате така града, защото, както виждате, доста лесно го разберих. Ще му взема ли 3 звезди или няма ми стигне времето да развърши тези неща? Ще ми стигне, би трябва да ми стигне. Надявам се да ми стигне, защото ще е много фейл да не ми стигне. Но май, че няма ми стигне. Гадас. Може би ще ми стигне. Ще ми стигне ли? Fail. That was really fail. No. I'm not yet. No! Давайте! Yes! Хора, тъкмо на последната секунда. Както виждате, добра атака. Искам само да ви кажа, че преди 2-3 часа направих една атака и в крайна сметка вече сме дивизия 3. Тройка. Днеска влезнах. Но по-скоро да сме дивизия 2. Сега искаме така да направя.
Еми хора, нещо да не увъртаме толкова много. Другия епизод ще ви покажа атаките. И това беше от мен.